Стратон и стратег в национално-освободителната епоха, символ на непоколния и вечно търсещия човешки дух. Във всяко българско сърце живее споменът за него. Неуловимият дядо, човекът с най-чиста душа, личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешкото съвършенство. Представете на всеки българин, той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. При Левски няма ярки контрасти, няма багни и светосенки. Всичко е съвършено, просто и ясно. Едно невиждано човешко равновесие, което е посъщо само за великите личности. И днес той ни е нужен, върви заедно с нас, настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. На 18 февруари ние прокланяме глави пред паметника на апостола, пред подвига и саможетвата на един от най-преданите и честни синове на България. В робство и неволя беден се родил, но с сърца пораснал, дяко нагласил. Имал глас на славя и урозама, на цял цар родни спускал страх. Неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен старец и хлапак. Защитил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали. Пазили го хора, зверове. Ех, братле, расти ми бързо, порасти. Смелостта на девски, порпиеште. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и потим е много. И със сърце порасло и за кръст готово. И носи съзнание, крето светлина, на робите слепи, робската страна. Думите му бяха и прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, къде за една ближна обща веселба, часът на която не беше известен. Изпитваше кой е сърцата, сиреч, честен, участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше му и брат. Бъдещето тъмно, той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Тази зара младе, до вечера стар, одеве търговец, сега просяк дрипа. Кога беше нужно, хром и сляп и клипа. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече е да възстане робът. Голяма е любовта на народа, всички го гледат с благи очи и полагат грижи и усилия да не попадне във вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, един срещу 16, Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело, смайва турските власти със своето себеотрицание. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостола беше на мъки подвърнат участник. Напразно, те нямаха власт на тази душа яка. Ни въпъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мрака, той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч, и той не прошушна предателска реч. И на все въпроси, гордо изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше, аз съм Левски, е имена, и никое име той не спомена. Смело и без последните минути на прекрасния си живот, Васил Левски, апостол на свободата, е осъден на смърт чрез обесване. 18 февруари 1873 година, близо край град София, е обесен верния син на България, Васил Левски. Той биде обесен, о, бесило славно, посрами по блясък ти се с кръста равно. По теб ни видяхме, увидави са много скъпи жертви да се тресат, и вятър южни с тях да се играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, безело славно, теб те освети смъртта на героите, свещеносите. Ти белех си страшен и знак за свобода, за която по тебе гниеше народ. О, безело свято, бе не срам, а слава нова за земята и връх, откъдето виждаш духът към безсмъртието прекият път. Цялата страна е потресена, всички жалят великия син на родината, който отдаде за нея и последното, най-скъпото, което имаше в живота си. Плаче родината майка,
която трябва да откъсне от сърцата си, от сърцето си, най-верния, най-скъпия син, който ни пожар ни сили, ни младост, ни живот. О, майко моя, родина мила, що те е жално, те е милно плачеш, гарване, и ти птицо покрета, на чий гроб там, тъй грозно крачеш. Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти е черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без пропущ, глас пустиня. Очи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твоя син България беси на него със страшна сила. Гарна крачи грозно, горещо, все те отзвият полята, старци на моят бъл горещо, жените плачат, пищат децата. Зимата пее своята зла песен, вихове гонят тъни в полето, и студ, и мраз, и плач, без надежда, мирят на теб, скръп на сърцето. Ще пазим скъпото име, ще го носим с чест в сърцата си. Неговият огън ще гори в душите си. Ще пазим завета му велик навеки.